И здравейте, потребители на VBox, аз съм DeniPlay и тук съм с моят приятел SparkyPlay. Кажи здрасти. Здрасти. И в този епизод мислим да направим пекарна и да започваме. Първо ще взема cobblestone. Аз съм взел 2 стака, но ще взема още. Ето така. Ето ти един стак на тебе. Да. Оп. Ето, дадох ти. Ела, мисля е тук да е пекарната. Ето тук е джакузито. Ето тук е това. Тук са нивците, фермата и ето тук. Значи, аре давай, почвай да слагаш. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 на 5 и 6. Не знам. Едно. Сега ще кажеш как ще е. Размери ми кажи. Е така. Ей сега тук давай е така. Не да се учи. What the fuck. Тя няма да е голяма, е така. После ще сложим стъкла. Тук мисля да има вътре печки, някакви работи. Да, му печем го. Да, тук хлябове. Как ще печем хляб? Да. Пържоли искаш да кажеш? Пържоли? Ще печеме картофи и пържоли. Да. Така, още един ред мисля да го издигнем. Ето ти 9 стъкла, бяга и ги направи на тънки. И там в честа има... Направи около... Ще види. Аз те са 9, от мен ми трябва 12 за над. С 6 стъкла правя 16 тънки. Да, направи там колко можеш и... То в честа има доста. О, как ми лагва мишката, хора. Не, сега се правя. Не, на мен мишката ми лагва, не че в сървъра ми лагва. Който иска да снима с мен, може да ми пише на LS. Аз ще преценя и така. Сега да ида до къщата. Ти дам стъклата. Сложи ги ти. Не знам къде ги сложа, тук е превратата си. Така. Лагай ги зеля. Тебе лагна ли ти? Не, мен не цепва Майнкрафт, е жестоко. Забелязвам. Мога да забравиш торчове. Това сега ще го банна. Не, още го, той ми е приятел. Изчакайте, хора. Мани, няма да го гоним, мани го. Това е Уира, нали? Да. Не. Няма се маха, мани го това пич. Мина Рачо. Мани го това пичага голем. Ние с него колко много епизоди сме снимали. Така. Така сега ще осветя малко пекарната. Значи, я ми дай стъклата. То ще ни трябва един крафтинг тейбъл. Къде да го остава? Ето тук. Така, сега да напочвам. Ще ни трябва 10 печки някъде. 10. Не, даже повече ще ни трябва. Трябва да ми ги къде?
Стигна. 10 печки. Това джакузи ма дразни. Значи тази печка не е нужна тук да е. Ела тук ти дам тия стъкла, че както ми нацепа не мога нищо да направя. Майка ми да слязат. Така идвам. Тъмън ще взема още. Аре, ти излез от вратата! Аре, фърляй! Ох, че аз ще взема. Ще остава в пешките. Ще ги става в пешките и тази дуалила. Чай сега си направя. Аз ти бе, тук ще ти дам бе. Тук бе. Готово. Аз си направих. Няма нищо, че ти е забило, излез. Тук си погатия в фонди. Излез и пак влез. Не бе, мен не ми лади смисъл, нацепване на Майнкрафт нещо. Като си говоря, като играва те ми нацепване на стоми. Аре, бе, тия стъпа постоянно ги взема, малка ти. Аре, бе, брат, те вземи ли тия стъпа, 10 пъти се връщат при мен? Майка. Не псувай. Омага, бах ти мишката нещастна. What the fuck, не става на това. Какво е това, бе? What the fuck? Не може да излезна, много мразя такива врати. Като лагва сервера, много мразя така, не може да излезна. Вземи. Да правим се най-после. Така много ще трябва да... Омага, Я малко, аз имам всъщност кабелство, не кажа. Като ме ще сложа кабелство. Да ми е грозно. Оп, не. Тук трябваше. Това ми кирка някаква. Какво ти имаш хвърли? В мен имам само една. Добре, ще го спидем си. Омага, какво става, бах ти мишката? Хора, много се извинявам за това. Мишката ми е смотана. Ето, карната почти готова. И пак плагна. Не, значи да направя още по две печки. Ето и. Ето тук ще сложа едната. Така едната. Кой цепи, бе? Една врата и... Спирам епизода. Ти си ми взел кирката, Ева. Трябва ми кирката. Това си е моята, но Мани това пеш от тук, бе. Това е новият ми текстчер пак. Много готин. Вижте го. Какъв текстчер си? Много готин. Не забравих ми. Ще го видя, ако не скефиш. Окей. Не е тапеш. Брат, ми дай моята кирка. Дай моята над тая. Дай другата. Форчана. Чакай. Таля му. Една всякаква кирка имаш, брат. Знам. Някакъв меч мога ли си взема готин? Той си мият 4 минути. Взимай го, аре. Ето пекарната ми е готова. Оп, една врата. Да осветля. Така, отборъдвам се с... Я направи малко торчове. Шът. Не обиждай. Я дай малко торч, ако имаш. Нямам никакви. Вземи тия глупости. Събрал съм някакви глупости, като не спомнят. Дай ми ги. Дай ми самата, ще напълна всичките с кол, всичките по 64.
И като ни трябва отиваме в пекарната, печем. Хора, вижте, сега ще взема толкова колко. Ето, повече мисля, че няма. Аз ще направя броня между другото. Другите брони могат да се бъдат забравят тъпката? Не знам. Първа, втора, трета, четвърта. Значи човек се върши някаква готина работа. Колко да не е хич. Ето хора, сега тук ще сложим, спечем пържолите. Ето, пекарната ни стана хубава с Party Play. Мога да падна в джакузито. Може да направим още нещо, ако искаш. Ето пекарната, пак я показвам. И това беше от мен, аз бях Дениплей, коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен, за Sparkyplay, да качвам повече клипове, също така за Никиплей, другият ми много добър приятел, с него снимам много хубави епизоди и чао!